Но аз искам да продължа на медицинска вълна. Ние напоследък често говорим за новости в медицината. Това са новостите, които аз най-много харесвам и приветствам. Сега ще ви разкажа за най-скъпото лекарство в света. Значи става дума за едно много рядко генетично заболяване. То се казва MLD. При това заболяване човек просто губи способността си да говори, губи способността си въобще да се движи. Много рядко и много тежко заболяване. И сега е открито едно лекарство, което може да подобрява състоянието и да парира развитието на болестта. Но това, което е шокиращо с лекарството, е цената на лекарството. 4,2 милиона долара. Милиона долара. Това за един човек ли? За един човек, да. Сега, ясно, че съобщавам тази новина като куриоз. Ясно е, че много малко хора по света биха могли да си позволят това нещо. Съобщаваме като надежда, че е открито това лекарство и че могат да започнат изследвания, изпитания, евентуално цената да бъде намалена в последствие. Защото до сега най-скъпото лекарство, което беше 3-4 милиона долара, еднократно се вземаше. Това беше лекарство, предназначено за хемофилия. Знаете, хемофилията е заболяване, което не позволява съсирването на кръвта и при най-малко порязване или някакъв друг инцидент, опасността човек да загуби литри кръв е огромна. Така че, да, гигант, много скъпи. Но аз пак казвам, съобщавам го просто като научна новина, с надежда, че в бъдеще така ще бъде направено, че дай Боже, тези лекарства, които могат да помагат при изключително тежки и редки заболявания, ще станат малко по-ефтини. Как се формира цената на едно такова лекарство? Точно това ще я да питам. Явно са всичките разработки, които са правени във време, лабораторни изследвания, вложения тези на хора. Да. Цялата инвестиция сигурно е платена, обаче въпреки всичко... Предполагам, че съставките и самият начин... Едва ли са трите диаманти вътре? Нямаше, за съжаление, подробности. Подробности на съставките, но очевидно е нещо такова. И сигурно няма да го има в аптеките и ще се продава с рецепта. Ти представяш ли си в аптеката лекарството или живота? Живота за 4 милиона, врач. Добре, приятели, сега искам да ви разкажа за едно друго заболяване, което засяга централната нервна система. Няма отърване и трудно се възстановява човек от него. Става въпрос за любовта. Всички. И понякога може да излезе по-скъпо 4 милиона, особено ако се разведеш, Кевин Костнър ще потвърди кръста. Ако ги имаш. Това заболяване е много повече от 4.2. И Безос може да се включи в това потвърждаване. Милиона му е изкочило, но ще си говорим за любов с Краси Гиомезов. Една част от Дует Шик. Не знам коя част. Шато, Лито и като. Той да си избере. С него ще си говорим за любов. Лесно ли е да кажеш на някого, че аз просто те обичам, както се пее в едно от техните най-популярни парчета. Но Гала запия, нека да прекратим това и да видим видеото, за да вашия слух, че няма лекарство срещу това. Дори за 5 милиона. Краси Гиомезов. На 26-ти очакваме с нетърпение един концерт, в който ще ни пеете за любов. Какво всъщност сте подготвили за вашата публика? Ние не пеем за друго, освен за любов, защото мисля, че това е вечната тема. Ще направим един, надявам се, чудесен концерт в една малка кокетна зала, която събира около 300 човека, но това не е най-важното. Важното е, че ще представим най-новата си песен, която се казва «Приятели». Ще направим една премиера с Вили. Ще изпеем от нашите популярни песни, които нашата публика много обича много години подред вече. Ще изпеем песни от албума «Двойния», който издахме преди 2 години, който се казва «Нежност». Ще изпеем, разбира се, и хита, който се наложи, песента «За любовта е полезно». Кои са полезните неща всъщност за любовта? За любовта човек трябва да умее да прави компромиси, да харесва партньора си не само визуално, а да има нужда от него, когато той го няма, да излядат на разходка, да хапнат, да се почерпят, да се вие с приятели и най-важното според мен да мислят един за друг, когато един има някакъв проблем или затруднение, това е човека, който ще ти помогне. Ако имаш друг приятел и паднеш някъде, този другия приятел, може би, няма ти помогне, както може би твой най-близък човек. Така си мисля аз. Можем ли да кажем, че има две категории приятели? Такива, които са верни и такива, които са те разочаровали? Тези, може би, които са разочаровали мен или теб или нас, те може би са тези, които търсят интереса в теб, както се казва, че има вечни интереси, няма вечни приятели. Аз, например, имам приятели, с които нямам някакъв интерес към тях, но ние сме приятели, се харесваме. И през години, когато съм извънкал, някой път те казват, ама кажи, защо се обаждаш? Викам, е така, ти чуй, бе. Той не може да повярва, че му се обаждам просто без да искам нещо. Така че приятелството е една много силна дума, то разбира се, трябва да бъде взаимно. Единия дава и другия, без да чакаш 100% да ти се
се върне. Както се казва, направи добро и го фрази с гърба си. Та приятелството е нещо много хубаво и много ще се радвам, ако може да зарадваме нашите почитатели на 26-ти в тази кокетна зала City Mark Art Center. Много хубаво звучи, когато кажем аз просто те обичам. Но тази дума просто, използваме ли я понякога просто без да се замислим? Разбира се, много хора използват тази дума не по точно предназначение. Любовта не може да бъде между двама души, които се харесват и се обичат, както било първия ден, първата седмица, първия месец, първата година. Та любовта претърпява своята промяна, своите метаморфози, но пак се върна, че когато човек има партньор истински, той може да живее много дълго, както ние с Вили тази година ще направим почти 38 години, откакто сме заедно. Успяваш ли да ухажваш още, да й поднесеш сутрин на кафе или без повод някое цвете? Ами ухажваме, по принцип не съм много по цвета, въпреки че тя обича адски много цветя. Даже има една къща, планета, която тя много обича там да седи някакви цветя, после им прави снимки. Кафе много обича тя да пие сутрин, въпреки че аз не пия кафе, но аз отивам и купувам. Купувам и постоянно машини за кафе, но тя все не може да догодим точната машина за кафе. И аз ходя и купувам постоянно кафета. Да не говорим, че ние освен, че сме семейство и партньори толкова дълги години, ние работим заедно, което много пъти са ни питали, абе не е ли трудно така и да живеете заедно, да работите, как се издържате, но човек явно се настройва някак си компютъра и така. Ах, малките жестове, те рядко се възпяват в песни, рядко ми се посвещават стихове. Ние, нали, хората се търсим мащаба, се търсим големия подарък, дори на снимките в Инстаграм. Не си снимаме някакви малки нещица, които сме получили, освен ако не са диаманти. Снимаме си почивките в Малдиви, Дубай, Доминикана и така нататък. Но аз лично за себе смятам, че малките жестове са арматурата, на която се крепи всяка една успешна връзка, защото с тях показваш всеки ден, дори с нещо малко, че ти мислиш, че чуваш човека отсреща, как се чувства, какво ти казва, било то, примерно Ива ми е споменала, че като дете много искала да има къща за кукли, обаче техните не са имали възможност, купили се камионче, което за едно малко момиченце е прекрасно да му купиш камионче. И тук аз някъде съм си записал, че живот и здраве трябва да я подаря къща за кукли, което може би не трябва да го казвам в национален ефир. Не трябваше да го казваш, но тя да кърми и да не гледа. Тя също не ми обръща внимание на мен, но аз искам да попитам Гери, като нов шано човек на панела, какви малки жестове правиш ти за Петринел или той за теб? Значи аз правя за Петринел само големи жестове, защото както стана ясно, той е голям човек. Не може малки. Ако му направя някакво малко жестче, той няма го забележи. Той ще го подмине. Записала съм се сега на танго заради него. Ние сме сигурно единствената двойка, която ходи на танго заради кавалера. Обикновено дамите дърпат, не могат да си намерят с кой да танцуват. При нас е обратно. За радост на дамите в клуба. Аз често вечер имам представление и не мога да ходя, те уроците са вечер, така че той ходи и танцува сам. Въртоли другите. Да. Въртоли ги и после вкъщи ме турмози пак. Дай сега тук да ти покажа Очо Куртадо, не знам си кое. Така, това е последния така доста голям жест, който аз съм направил Петринел. Той сега, между другото, подозира. Че гледа с моята съседка на кафе. Поздрави, ден, Пратя. Тоест, позволяваш си съседката да общува кафе. Съседката му дава, защото той ходи там на гости да гледат на кафе. Малко ме разстрои, Жоро, като каза да покажеш на партньора, че го чуваш. Но че той, Стефан, не ме чува в 90% от случаите. Аз казвам нещо, никога не си ми го казвал това. Е, това за Гала чувате, прави се, край, че дете чувате. Няма никого. Чувате. Не, това са всички мъже, Гала. А подаръка за рождения ден? Какъв говорим за чуване? Добре, добре. Един път. Айде, един път. За мен е най-важно, най-важно е наистина да се проявява уважение и да не ти стане живота равен. Аз мисля, че в живота на двойката най-страшно е като настане скука. Скука, равно. Не ти е, няма емоция, няма нищо и тогава вече трябва да се замислиш сериозно по въпрос. Ма това е когато се влезе в рутина. Еми, влиза се понякога, да. А рутината е убит на вдъхновението, наистина. Ама зависи какво обаче наричаш рутина, защото рутина понякога се използва като шаблон и какво значи рутина? Рутина. Ставаш, има някакъв, работиш, въртите шайбата, един и същи начин. Работиш, свършваш работа, отиваш, прибираш деца, ако имате деца, после, нали, пишете домашни, да, вечеряш, и как предлагаш да излезеш от тази рутина? Излизате в рутина, казваш, обичам те, те е досъл толкова, че не храбрем. Примерно, вместо да вечеряш в къщи, взимаш семейството, отиваш навънка. Точно. Примерно, да. Казваш, отивам и се записвам на танго. На танго се записваш, да. Гиргана Змичарова за партньорка и почваш да записваш. След което, след 2 месеца, 3 месеца или година, това също се превръща в рутина. Сменяш, няма да правиш. Сменяш, бе! Сменяш, време. Сменяш, бе! Но не девойката. Не девойката. Сменяш. Аз мисъл, днеска си на танго, утре си на картинг. Да, след това измислиш друго. После една седмица сте си в рутината. После изведнъж нещо преш. Просто, Юка, ай ще си говорим след малко. Идват хубави с тия работи да измислям.
Да. Рутина тема е едно спокойствие. Ако обичаш някой, не измисля, защо спонтанно се раждат такива неща. Така е, га. Защото някой по някой... Я не приготви вечерата сега, днес след малко си идвам. Взимате и отивате на пицария, какво да. Толкова? Или на дартс. Да. Или на пейнтбол. На пейнтбол не ще да ходя, знаеш, какви синки стават. Или тогава да пак ще тичеш. Изненада. Ето, поскарате се дали на това или на ова, излезеш от рутината веднага с един хубав скандал. Също е вариант. Да. За 3 дни сте извън рутината. Внимавай какво си пожелаваш. Защото аз мисля, че Юли има преди в рутината. Има едно спокойствие, което не е много лошо, защото понякога хората казват, искам да ми случи нещо интересно, искам нещо интересно. Идва мъжът и казва, здравей, запознайте, това е Кристина, тя е моята любовница. Интересно ли е? Интересно ли е? Хубаво ли е? Това е друг тип. Не е хубаво. Така че внимавайте какво си пожелаваш. Проблеми трябва да бъдат общи. Ами, любовницата ти е